Здравейте! Спомните ли си кога бяхте деца? Преди една, пет или 15 години? А на каква възраст хората излизат от детството? Аз бях добра по математика в училище. Затова доверете ми се в изчислението, което ще ви предложа. Неизвестното в уравнението е възрастта ви. Наричаме я Хикс. От нея изваждаме 18 и ето го отговора. Колко получихте? 3 или 7? Помните ли живота си преди 7 години? Ако да, значи помните детството си. Аз съм Надя Обратенова и ще бъда вашият водач през една интересна история за децата, медиите и начина, по който се оглеждаме в очите на другите. Здравейте и от мен, аз съм Матей Иванов. Знаете ли, че децата у нас са 17% от всички хора? Помислете си. Виждате ли по телевизията, срещате ли в сайтове и социални медии такова количество истории, свързани с младите хора? Как се чувстваш, когато те наричат хлапе? Неприятно ми е. Чувствам се, сякаш съм втора категория човек. Дали когато като репортери отразявате теми, свързани с деца, се замисляте как наричате децата? И как те възприемат вас и вашите репортажи и публикации? Думите са най-силното оръжие в ръцете на четвъртата власт. От нас медиите зависи как ще изградим образите на хората, с които се срещаме ежедневно. Знайте, че вместо хлапета, мълчугани и дръбосъци, ние предпочитаме деца, тинейджери, младежи, момичета и момчета, млади хора. Дори неутралното непълнолетни е по-добре, отколкото пубери. Знаете сигурно, че според българското законодателство, непълнолетните лица са до 18 годишна възраст, а до 14 години те са малолетни. Малолетните са изцяло под опеката на своите родители. Между 14 и 18 години непълнолетните имат права, но те са в ограничен обем. Независимо в коя правна категория попадаме, когато към нас има интерес от страна на медиите, ние имаме право да откажем да бъдем заснети. Да, родителите и настойниците ни трябва да разрешат репортерите да насочат камерите и микрофоните към нас. Когато се съгласим, е добре репортерите да подходят към нас като към големи хора. Да не ни говорят снисходително, да зачитат достоинството ни, да знаят, че имаме мнение, което трябва да се чуе. Би ли искал да ти говорят на вие, например? Аз винаги говоря на вие, на младежите. Това би ми харесало всъщност. Особено е около пред мен някой, когото много уважавам. Конвенцията на ООН за правата на детето е документ, който регламентира правата на децата по целия свят. В България законът за закрила на детето дава на всяко дете правото свободно да изразява своето мнение по всички въпроси от негов интерес, както и да търси съдействие от органите и лицата, на които е възложена неговата закрила. Участието им в предавания или публикации трябва да не създава опасност от увреждане на тяхното физическо, психическо, нравствено и социално развитие. Запомнете, никога не разкривайте личните данни за детето, за което пишете или което снимате. По-добре е да не заснемате детето, отколкото при подготовка на публикацията да правите опити да прикривате неговото лице или да преправяте гласа му. Все ще се намери някой, който да го разпознае. Как да снимате деца, вижте в нашето специално видео, информация за което виждате в момента на екрана. Не забравяйте и друго. Когато се види по телевизията или в някое издание, самото дете ще преживее още веднъж ситуацията. И ако тя е негативна, това може да предизвика у него неприятни преживявания. Аз бих добавил нещо важно. Поискайте съгласие от детето преди да започнете да го интервюирате. Да спрат едно дете да разговаря с журналисти, могат социалните работници от Държавната агенция за закрила на детето и от дирекцията социално подпомагане. В случай, че това може да му навреди. Как се реагира, когато родителите тормозят детето си? Тогава те не позволяват на медиите да се доближат до дома им. Ние, журналистите, сме преди всичко граждани. Нашата цел трябва да е да защитим детето на първо място. Затова, преди да започнем да правим своя репортаж, трябва да сигнализираме органите, които могат да защитят детето. Това са МВР, социалните служби, Агенцията за закрила на детето. В работата си ние се ръководим от Етичния кодекс на българските медии, който също ни задължава да зачитаме правата на децата. Ние, децата, имаме мнение по всички теми от живота. Дори политиката ни интересува, особено когато тя се занимава с въпросите на младите хора.
но пък традиционните медии не привличат особено. Ние по-рядко гледаме телевизия. За нас по-интересни са TikTok, Instagram, кратките клипове в интернет. Харесваме влогърите, които говорят на нашия език. Точно заради това, журналистиката в последните години променя начина, по който отразява детските и младежки теми. Това е и голямата трудност, и възможността да сгрешим. Примерът, който ми се иска да споделя с вас, е следния. Скандал между момичета, който ескалира. В мрежата се появява клип, на който две момичета карат трето да се съблича пред камера. Обидните квалификации продължават, стига се до побой. Това клипче обикаля мрежата и става част от телевизионни репортажи, включително и коментари в сутрешните програми. Видеото е обработено. Лицето на жертвата и насилниците не се виждат. Достатъчно ли е това? Категорично не. Това е един от най-ярките примери на грешен подход по темата насилие сред децата. Никой не иска да вижда по телевизията, когато е сгрешил. Когато е подведен или пък не е взел правилното решение. Възрастните винаги казвате: аз съм минал по този път. Този път е вашият опит. Ние все още не сме го натрупали нито физически, нито като преживяване на различни ситуации. Ние все още имаме този опит, имаме право да получим шанса да коригираме грешките си. Ако след време този клип се появи, когато си търсим работа, например, със сигурност няма да успеем да получим позицията, а интернет помни всичко. Така е. Давайте си сметка винаги какво можете да причините на децата с вашите прибързани действия, да направите бомбастичен материал. По-добре е да изчакате и да помислите как щадящо да отразите този случай, отколкото да спечелите няколко минутна слава и да бъдете преписани след това от жълтите медии, които ще лапнат вашата история и със сигурност ще я променят, за да изглежда възможно най-скандална. И то за сметка на децата. Има деца, които се отглеждат в специализирани институции или са под алтернативна грижа. А какво е алтернативна грижа? Когато детето е настанено при роднини, в приемни семейства или са в различни форми на резидентна грижа. Тези обстоятелства със сигурност не правят децата по-различни, по-ограничени или по-неможещи. Тук трябва журналистите да сме особено внимателни и много отговорни. Само с един свой материал можем да помогнем на децата да повярват в себе си, да открият свой талант или да повишат самочувствието си, което са загубили заради това, че семейството им преживява трудности. И тук един съвет. Ако детето се отглежда в приемно семейство и е спечелило медал от математическо състезание, например, дали за репортажа ни е важен фактът, че биологичните му родители са го изоставили? Ако споменем този факт, със сигурност ще помрачим радостта му. Ако той е важен, нека бъдем по-внимателни. Вместо да кажем, че младежът живее в приемно семейство, можем да споменем, че младежът има трудно ежедневие. Така ще отбележим фактът, че ученикът е положил усилия въпреки всичко, което преживява. Да живееш в бедност е от най-стресиращите опасности в днешния свят. Ние говорим за това помежду си. Когато си беден, губиш много от живота си. Разделяш се с възможности да учиш в добро училище, да имаш по-интересна компания, да тренираш, да ходиш на интересни места с родителите си. Интересувате ли се вие журналистите от тези деца? Попадат ли те в медиите? Това е голяма тема за нас. Как да говорим за тези деца, за да им дадем шанс за равен достъп, какъвто имат техните връстници. По данни на УНИЦЕФ, близо 3 милиона деца по света живеят в резидентна грижа. И най-често причина за това е именно бедността, разпада на семейството, болест или здравословен проблем, недостъпни социални услуги. Когато детето е настанено извън семейството, това не значи, че задължително биологичните му родители са с отнети права. Как се отнемат права? Това регламентира Семейния кодекс, член 132, и решението се взима от съда. Ако дете попаднало в такава ситуация е обект на вашия журналистически интерес, разрешението за заснемане се взима от ръководителя на институцията или резидентна услуга. Ще ви покажа един добър репортаж, направен по правилата, които можете да следвате. Последвайте линка към страницата на БНТ. И така, когато представяте деца от институции, винаги можете да ги представите като деца, които успяват да се справят с живота си.
и не винаги е задължително да отбелязвате, че нямат родители. Когато едно дете е осиновено и вие знаете това, винаги си задавайте въпроса, необходимо ли е зрителите и читателите ви да знаят това, с какво този факт ще допринесе към вашата история. Ако това няма никакво или слабо отношение към историята, моят съвет е да го спестите. Когато мине време и се върнете към тази история, ще бъдете доволни, че сте постъпили така. Сигурна съм. Да си позволя и аз един съвет. Не обещавайте на децата, че ще им помогнете. И не бъдете снисходителни. Никое дете не иска да преживява това. Разочарованието може да бъде голямо и дълго да тежи. Чували сме как родители са недоволни, че в класа на децата им има по-бойни деца или такива, които са с увреждания и учебния процес понякога трябва да следва темпото на тези различни деца. Винаги съм мислил, защо родителите не питат децата си дали тези техни съученици с увреждания им пречат, а се изказват от тяхно име. Искат веднага различните деца да бъдат преместени в друго училище. На мен тези деца никога не са ми пречили. Моят съвет към колегите журналисти е да чуват гласа на децата. Ето как разсъждават те. Проучване на Държавната агенция на закрила на децата, проведено през 2015 година, установява, че 65% от родителите не искат дете с интелектуални затруднения да е в класа на децата им, а 20% казват това и за деца с физически проблем. Когато системата прави опити да изхвърли едно дете заради подобни родителски амбиции, мисия на репортерите е да пресекат това. Всяко дете има права. Това се отнася и за децата с увреждания. Те получават социално подпомагане. По данни на Агенцията за социално подпомагане у нас, те са над 26 000. Физическите увреждания не правят тези деца по-лоши в училище. Понякога те са дори по-талантливи и по-умни от останалите. Но пък някои ги обижат и им се подиграват. Взимам повод от това, което казваш. Нека да избягваме думи като деца инвалиди. Недъгави деца, увредени деца, умствено изостанали, аутисти. По-щадящо е да ги определяме като деца с затруднения и физически проблеми, деца с специални потребности и да ползваме медицински термини, за да опишем проблема им, ако се налага. За да видите как това е най-щадящо за детето, ви предлагам да видите един такъв репортаж на BTV, излъчен в съвместна рубрика с УНИЦЕФ, заедно от детската градина. Последвайте линка, който виждате. Пълноценен и стойностен живот в условия, които поощряват неговата самостоятелност и активност в обществото. Тази препоръка за децата с интелектуални затруднения и физически увреждания се съдържа в Конвенцията за правата на детето на ООН. Неусетно за мен. И за мен. Изтече времето на първата ни среща. Очаквайте ни във втората част на нашето видео. До скоро! Чао!